Няма да ме развалиш ти. Така, айде, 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 така, дайте един телефон. Ами, с моя ли? Много харесвали. Благодаря, аз съм симпатичен. Ти ме да отворял, бе! Чакай, бе, моме. Дай сега, дайте телефона. Айде да видя. Може ли телефон ли си препървите? Вие проверете ги. Да видим какво е положението. Какво е положението? Написали и нови песни специално. Разбира се, вече се слушате Стефан Бялов и неговата песни. Най-напред, една от тях, заслушайте сте го, че Стефан е искал да каже в тези песни. Там ходи. Айде малко наляво, гониш центъра. Добре. Чакай сега. Гледай сега тук. Как си? Да. Добре. Гледай ли такова? И някой без да е лампаш, виж така. Така да виж мине през. Обърни се така корсно. Така обърни. Ей, лате го семите! Мъкни се. Да, после ще дадем. Еми, кой ще ме снима? Я снимаю. Снимаваш ли мъц? Ами, няма да я лапам. Не, само подпира се. Само ще Аз подпирам. да. Не, че се качи отпред да се майде, ти се качи. Така. Я да се видим. Не виж да би, как бе? Малко така не видиш. Да. Чакай сега, не че не съм. И так? Те са блъста. Няма бе! Нечо, от тази страна. Чакай, давам телефона. Айде. Минето надясно. Надясно.
Дай ще го е телефон. Я наляво. Пътечо. Не снимаем тебя. Айде сега. Гледай сега тук. Другия ъгъл. Добре. Но там няма Сани. От другия борт. Айде. Дай надясно. Дай. Так. Айде, карай. Видя ли? Да. То като колата, бе. Колата е ми наляво надясно средата. Да. Нали? Пътечо, внимай шумата. Виж колко е дълбоко. Дай, така. Приятно ти е тук. Нали? Приятно ти е. Да покусам климата, чакай. Да. Гледаш напред. Айде. Лечо! Така, Николка. Много хубаво. Я погледни там. Нали? Молодец. Молодец. Браво, браво. Айде, избили тук отгоре. Я, Батко. Дай се тук. Направи ли снимки? Айде, отбъркаш. Защо пък този? Душай се здраво. Айде, тук направи. Фащаш ти с едната ръка и с лявата скарите малко. Фащаш с лявата ръка и с лявата ръка с блока ти дърпаш назад и
Кажу, то Дал си лига. гледай на той. Али, мен ще пратиш на този човек. Няма ниска нямки. Хайде сега. Не знам, че да направим. Ама той телефона ми остана в той. Дай телефона. Ами дала. Гадал, добре. Така. Иди плътко. Лечо, трябва да ме снимиш, да ме платиш на бабата. Ечо. Сними с пръста. Торш. Ту атмосфера. Ечо. Айде. Айде, бе! Видите! Къде ми си твой телефон? Я тука! Хайде, бе! Абе, какво правиш, бе? Е готово. Чакай още с този телефон. Ето видео там. Просто так държи. Айде! Това е клип, бе. Ма няма клип, бе! Това е на клип. Макси! Айде! Вон там наши крыши. Там на дърбарска свинище. Паша. Ами, на много място ще.
Don't